И в Гълъбово традиционно бе отбелязан Йорданов ден – Богоявление. Архимандрит Трендафил отслужи водосвет и освети водите при местността Чайка, язовир Розов кладенец. Общо четирима смълчаци се хвърлиха за спасяването на кръста. Най-бърз бе Андон Андонов. Той сподели, че на 23 години за първи път влиза в тази надпревара в Гълъбово, а иначе за 8-ми път. Андон е от Созопол на гости на приятелката си, която е гълъбовка. Заместник кметът на Гълъбово, инженер Пламен Бараков, награди Андон Андонов с 100 лева парична награда, осигурена за поредна година от кмета Николай Тонев и други символични подаръци. Инженер Бараков пожела на победителя да се изпълни поверието, че този, който е извадил кръста от водата, ще бъде здрав и щастлив през цялата година.